Виртуална реалност ще представи технологии за виртуална реалност. До сега чухте дигитална реалност, след малко ще има виртуална реалност. Тук се потребиха термините реална реалност, може би в един часа баба Дешка ще ви запознаете с реалната реалност. Ще бъдем в различните реалности. Дай Боже накрая да се осъзнаем съжестно. Така че Бояне, писана бъде. И от доста години вече, 6-7 години се занимавам с вяра, още когато беше съвременно непознат. Първо в България, много хора ми казват, много рано се занимаваш с тези неща, защото ще тези години от това. А пока аз никога не се бях занимавал с подобен тип или производство или нещо подобно, обаче понеже от повече 12-13 години с ситуации и туризм и културите са един сектор, за които са доста на сърцето. И нали, още ми на сърцето, но в годините виждах един страшен дефицит по отношение на добрата презентация на тези сектори. И иновациите в туризма почна да се занимавам 2009 година с включително с партньори чужбина да натрупам граждани. За създаване на такива иновативни концепции за пресъздаване на културно-историческото наследство в Европа. Концепции за музеи, където се използват най-високи технологии за създаване на много по-изживяване, защото това е една индустрия на изживяване. И в крайна сметка, за да е адекватно на времето, ние трябва да предоставяме доброто услуга на нашите клиенти. И в крайна сметка, това естествено ми беше един дефицит на българската пазар. В 2016 година почнаха нещата да се развили по отношение на VR, говоря в световен мащаб. Преди това го имаше, обаче той беше някакво много ограничен вариант. Излязоха някакви такива по-потребителски насочени очила за виртуална реалност. И аз реших, че това е много добър инструмент за презентиране на културно-историческото наследство. По такъв начин може да разкажем историята. Идеята не е просто да скажем снимки, едно блики или нещо от сорта, да някакъв обект, да виждаме камъни, да се чуди какво е това, а да разберем историята за дадено нещо. И затова решихме да започнахме с смело малко в страната. Направихме няколко продукти с продукта, бяха свързани с обекти, които са национално значение в България, защото докарахме първите си проекти и докарахме в контекста на предприятието на България. И идеята беше делегати и всички гости, които са на България и на България, да могат в рамките на 10-15 минути да продават с някакви значения. Направихме за Големската църква, за Вила Артира, за Валия Солнечна, изключително интересен обект, който е свързан с това е най-големия служебен комплекс, Търбула е част от Франция, първи проект в Европа, там са регистрирани към момента. Ще да го представим малко по-услуга, защото е политически, което е много интересно. И културата, която е си напоследък, я давам като един такъв пример, който не е хубав. За нас е плюс, но за цяло за нас като всички не е хубаво, защото ние направихме тогава снимане залата с рисунките, която в момента единствено може да се принася филмите, защото е затворена заради съвременното творчество, заради неподдържане и така нататък. И в момента няма достъп до нея, човек може да отиде, много хора се изненадват много неприятно, когато отидат туристи. Близът им казва, че не може да отиде до залата с рисунките и те само се минават през пещерата и заминават. Малко лирично. Но там започна нашето пътешествие в сферата на VR. Като едно от тъй като е форма свързана с предприемачеството, едно от важните неща е, че просто имахме идеята, имахме визията какво и как
да се случи, но нямахме уменията. И сами се получихме просто, защото искахме да имахме желание това нещо да го развием. От една страна, защото просто нямаше къде да го научиш, защото това е чувствителна основа, няма обучение, няма. И единствено се учихме с обучително призяка самите софтуери. Имахме ли всичко, какво иска да стане и търсиш в YouTube, защото аз вече е основно как може да се направи. И крайна сметка, сега вече 7 години по-късно правим неща, които са много сериозни, без предизвикателни като и да е. И в рамките на тази инициатива, на този проект, направихме и една такава бяла книга, защото виртуалната реалност в голяма степен е един много нещо за повечето хора. И чували се го, но по какъв начин това нещо може да ме засегне, нали? По какъв начин може да ви е полезно. Вие направихме една бяла книга за приложението на виртуалната реалност в различните сектори. Има туризма, в маркетинга, в контента, в индустрията, в състояние, например. В рамките с годините, нали, стигнахме до най-големите кампании като клиенти, Rubis, която най-голямата компания в България, Медстан, Целен, как сме тук е едно кратко видео, което вече не може да бъде преведено. Остава се пак идея някакви отрасли от нашите. Обаче са основно тези ключови, са последни на 360 градусни години от изживяване. Както са искали, може да се началата да има. По-високо много хора си трябва да маршрут, обаче това могат да бъде тези в питането на Руби се започнаха в началото с анимация големи развитие, защото те са по-хора се занимават с производство на мед. Трябваше да направим една такава презентация на завода на целия път на мета. Ние се решихме, в крайна сметка, пътя на мета, нали, да са хора. И искам да представим още с големия зрител, да е интересно така за хората, как се формират иновациите, елементите, планетите речи и да там се добива мета и започва пътя, като може от наши дни да се запознаем. И тук точно в този контекст е сторителинга, нали, разказването на истории, това е залегнало още в главата на човечеството в всеки един от нас. Разказването на истории, около лагер милиона, събирали се, говорили се, обменяли се опит, така се случва така. В момента също продължаваме така, обаче виртуалната реалност ни позволява нещо друго, защото в сложите очилата, вие се хранацията в дадената ситуация, ние там казваме даже сторителинг, няма сторителинг, издаване на историята, не е просто разказване. И вече така, в контекста на туризма, на бизнеса, с който се занимаваме, може да се каже, че всеки може да е марка. Даден човек може да е марка. Компанията, дестинацията, всичко това нещо може да е марка. Марката е въпросът много интересен. Презентиране, за да започнем да стигнем до хората. И какви са предизвикателствата? В момента сме затрупани с безброй много информация, снимки, видео, съдържание от всякъде ни затрупва и ние по някакъв начин трябва да се отворим. И това е едно с предизвикателствата. Да се отворим да задържим вниманието. Хората, както Мариан каза, за филма на час и половина и TikTok на където е там 15 секунди, защото не казва, че вниманието на човека в момента, то даже към 2015 може да по-малко на златна рибка. 9 секунди за златната рибка, след 8 секунди на човека. В тези 8 секунди успееш да дадеш вниманието да го задържиш, го изпускаш. Това може да участваш в тази работа, няма къде да ходят.
такъв интересен пример, който сме да ви кажем за Adidas, за едно много интересно, което мен ме изненада доста. Това не е кой е основният конкурент на Adidas. Някакво предположение. Даже не е близко. Правилно ключове, което показва, нали, че това, което отдържава хората от купуване на продукти на Adidas е тези големи платформи за стриминг. Ако човек не го си остане вкъщи да седи и си гледа телевизия, няма никакъв шанс да излезе да структура, като не излезе, може и да си купи Nike или да си гледаш от софта, обаче в крайна сметка той трябва да излезе да структура, нали? Начинът, по който ние трябва по някакъв начин да различим, това показва, нали, че много често трябва да поглеждаме по различен начин върху тази групите, върху начинът, по който хората, с които искаме да предадем посланията си, когато ги трябва да им се държим внимание. И какви са и предизвикателства, предаваме вниманието и решението е да не се малко. И един пример от мисля, че 2015-16 година на видео, те са решили да направят една малко по-различна такава кампания, която е свързана с базиране на виртуалната реалност. Правят кампанията пред един конкретен дом в Нью-Йорк. Направили се, така те се казват, Мария Телекор, едни кости, където хората се женят, да излязат, да виждат нещо и идеята е да ги грабнат и да направят медения си месец в Марията. И с това за виртуална реалност, след този света, те показват различните обекти на компания Кръц, цял свят, където хора могат да видят като обект, като изживяване, това да се види това нещо. Това наистина в този случай много хора, които не са намерили да се много ако има нов начин да се докосне до някакво съвсем ново изживяване, което съответно това е следата. Тук идеята е ясна, ще мина едно друго видео, което е много интересно. Това пък е пример за това, как виртуалната реалност може да се съчетане, защото голяма част от презентацията ни, нашите идеята да направят някакъв продукт, един от основните въпроси е да могат да гледат тук трима човека. Само, че идеята е, че технологията е един инструмент, който може да бъде надграден с други инструменти, да се направи така канално представяне на данното изявяване. И след това пример. В Грузия и канат една нощия бира, ирландска бира. И в пазара е затрупан със всеки тривиални послания. И те по този начин трябва да направят. И тъй като нали заговорим за вниманието малко по-рано, когато се случава, те въобще не знаят какво. Те не слушат, че някой да се справя. И сега
този живеем нещо помни, каза деца за мисъл. Това, което говоря за комбинацията на новите в момента, те правят много по-изживяване, което наистина е директни участници в него са сравнително малко хора, на тези, които са на място. Обаче това нещо правят въпросния клип, той стига до милиони хора. И те от една страна просто намират начин да изпълнят по най-добрия начин. Това са и по-късно стават без сремастици. Това е нещо, което още гледане. Мират се рекомендира. Компанията въобще, която е инициира компания, не е много важна. И като цяло да въобще дори защо за това материал, се дава възможности за по-високата на историята, поради факта, че си ограничен наистина тоталната реалност, както Мария каза. Това е изцяло за мен това, което виждате с някакво дигитално съдържание. Дигитално съдържание, което може да е бил, но може да е компютърно генерирана средата. Може да комбинация от двете, нали? Много често използваме неща, защото което е чисто дигитално компютърно генерирана среда и се получава такова се едно с компютърна игра. А ние искаме поне нашата, зависи от продукта, нашата идея, която максимално да се чувства реалистично в ситуацията, обаче да надградим с, да речем, самата на крепост или правихме един там създавахме с командите и част от студио с зелен екран, може да изолираме хора. Близките кадри всички са с хора, карахме коне, карахме там всякакви стили донесоха триките, което беше много интересно. И първия план на хора, след вече далечния план ни се е компютърно генериран. Така се чувства в центъра на много огромно бойно поле, където обаче компютър с хора, да не са някакви на това. Така че комбинацията от реално видео и е много подходяща, много интересна. Това е разсалка на битката при Тутърхан, там е изцяло графа за видео, което беше с една много голяма насока, много пиротехника, около 5000 патрона сме сгърнали за 3 дни, за 3 шока също. Да, тук е има. Така, възложителя е музея в Тутърхан. И там подходът е следния. Това е част от музейния разказ. То не е някакъв самостоятелен продукт. Тя е част от музейния разказ, кандидатствали са точно по интернет в програмата. Вчера са заедно с Обменина и правят някакви подобрения по музеи и по експозициите. Но в момента, в който стигнете до историята, свързана с 1916 година с битката с гръчкане до Божовика, има безброй факти, има оръжие и така нататък. Обаче, разказвайки ви, давате очилата за локалната реалност, вие преживявате битката и виждате как хората, които са много докосвани, защото отначало тръгват, това са реални събития, и отначало тръгват с определени хора и по пътя в рамките на битката много голяма част от тях умират. Колко хора са дали живота си за крайна сметка, приплатено с архивни кадри, е доста интересен. Това, което в момента го надграждат, по мемориалния комплекс там правят един начин за диорама, нещо да кажем, но има една зала, която е в центъра на комплекса, която е нещо като панорамата в Плевен. Кръгла зала, която посетителите, туристите идват и тук в момента с тези очила, вия очилата, е от гледна точка битката на българските войници. Там обаче е от гледна точка да посетителите влизат в окопа и са отделени от 250 квадрата лед екрани, които не е нужно човек да се сбия очила и да презентираме атаката, пък вече от гледна точка на войниците. Общо взето има въпрос на въображение. Технологии вече дават възможности абсолютно всякакви. Да. Тук може би сте видяли тези неща, но те са малко сухички, обаче
Може ли да кажа някакво думи с добавената реалност, което също е много интересен елемент, който в момента се развива още повече. Вяра ни вкарва в средата, като добавената реалност, пък тя и дава възможност върху средата, която виждаме за нас, да насложим дигитално съдържание, да речем 3D модел, видео. Аз даже може да ви покажа пример. Тя е много интересна, защото първо, че е по-достъпна от гледна точка на да се създава за добавна реалност. Има хубави чува за добавна реалност. И реално действие повече в посока на това нещо да стане много близко и към потребителя. Но всеки може от телефона или от таблета си да влезе в един много измерение, където може да би каквото движение не иска. Сега тук мога да ви кажа. Не знам колко се виждаме на хората, които са малко по-далече. Пробайте. Не е някакъв тотален противник. Скептик. Сега тук ще ви покажа един пример. Това е принцип беше на билборд. Една сграда, това е случай за движещите имоти. Това може да е шоу, може да е абсолютно. Който софтуера разпознава изображението, не знам дали се вижда, обаче изглежда сградата. Не, колко виждам, да. И сега тази сграда, освен че е изваждане, можем и да разгледаме, да видим къде са свободни апартаментите, може да свалим етажите, да видим разположението на отделните апартаменти, интериори и така нататък. Това е само едно изображение. Това може да е каталог, може да е билборд. Ние имаме една галерия, където на галерията сме сложили един огромен билборд. Този билборд, когато като сканираш, ще започва филмчене, защото тя е метагалерия. Там в виртуална среда поставяме половина на различни автори. Ние с очила, може, примерно, там тук да е с очилата, някой да е в Китай, ако ще да е, където и да е по света, те ще се срещат друго в тази галерия, могат да си говорят, да разглеждат дали са рисунки, дали са артефакти, могат, де факто може един творец да направи една такава презентация, живо да си говорят по едно време с в цял свят. Което е доста интересно. В момента малко, като все пак разчислителната мощ машините развива се, обаче не е на най-висока ниво. Има някакви ограничения, не сме като вътре в средата, не сме като истински хора, пак сме като но факт е, че може да си говориш дори, когато, примерно, двама души си говорят в една такава стая, когато се отдалечат от другата част от тълпата, и звука намаля. Може да отидеш да се скриеш с някой въпрос да възраст, да си говориш някакви тайни неща, дори част от хората, които са от тази страна. Така. Примерно, става дума, че могат и минута да се направят. Минута могат да се сканират някакви интересни лозби. Това е едно изживяване, което първо наистина отнема някаква част от времето на чакане и не се толкова нетърпелив нещо да направиш. Но и е интересно ти да покажеш нещо много и различно. Ще ви покажа една примерно, в момента това е сега, тя просто и беше така. Решаваме да сложим тук. Тя е малко гигантска тема. Това не е. Ама не виждаме.
Сега ще бъде от самите годините. Ето, нали, това си представи, че това може да е една пържо, нали, хипотетично, но просто аз като съм на сцената и да се занимавам с такива работи. Нали, ето виждате, но всеки, примерно, може някой ястие или може да дадем медел или нещо от сорта, може да бъде направено на 3D модел и човек, когато си избира обзавеждане, да речем, за къщи, той може да сложи дали този стол въобще седи, или ако си купува картина, как стои на стената, да се вписва в средата и така нататък. Това не знаеш как бина може да направи. Победа ли може да стане? Да наложите някаква гола жена върху жив човек. Това и не е сега. Много е по-голяма темата на така. И сега грубо много изжарите, нали, факт интересно, което в случая имат за Мариан ще интересно. Сега. Това печко им стане. Сега приближаваме се до нея и може да отворим. Тя се отваря. Това да се отваря. И сега като кликнем на нея, можем да влезем в сайта на производителя. Нали? И на някаква друга информация. Може да разгледаме всякакъв профил. Може. А общо лето въпрос на... Извинете, да. Ето я, чакай да сложим. Да, тя се отвори в мен. Бях близо до нея. Има такива определени сензори, които разпознават на хората финансови дела и може определена дейност, нали, определена... В момента тук е малко удобно, нали, но в момента за презентация може някакъв шоурум или някакъв каталог, да може да излезеш абсолютно всякакъв тип продукти, които се занимаваш, нали, и да презентираш по интересен начин. Дори може да купи, нали, тук си купи. Нали, това са възможности на пламената дейност. Всички тези неща, те са тези инструменти, които да са ни в помощ, нали, не трябва да се завидваме. Но да добавят възможност да се презентираме по-добре, да са малко по-различни, да се порим така и да създадем изживяване, нали, за крайните потребители. Те са жадни за такова напоследък, за изживяване. Това на въпроси, горе-долу това е, нали? Аз имам въпрос. Тъй като това е един вид шоу, да го кажем, нали, има сценарий. Както това, което видяхте за Врачански Балкан, някой трябва да измисли кое след кое и откъде. Кой пише сценарий? Нашия екип. Имате си създатели на... Имаме си, да, имаме си, прави се много отворено, прави доста спомено публично. Първо, зависи от проекта, нали, ако няма много мащабен, разделяме на две части. Първо, разработване на концепция, която може да имаме месец-два. На база на вече могат да бъдат направени различни оценки, нали, тази концепция, колко би струвало и така нататък. И след това се реализира. Прави се много доста мащабно проучване, което много често е или с представители, примерно, които или с представители. Ако нещо свързано с културно-исторически обекти, така нататък. И консултанти, едната колежка, която най-сега при нас не е познава, Нели, тя работи малко от речено. Тя е завършила история и култура и така нататък. И отделно от това изключително много това е рече. И общо дето прави едно такова сериозно проучване и се верифицира информацията, защото някой път на много спортни. И цялата тази информация е да събираме в едно много кратък разказ, нали, което това е едно от основните предизвикателства, да загубим нещо, което да е кратко, да е интересно, да не отличава. Караме тук, тя си го измисля от термин, нали, интелигентни жълтинки малко, нали, така да има нещо интересно. И разказваме историята на дадени обекти, примерно, ако са някакъв камън, включително ако се разкаже за някаква крепост, и като отидеш там, вече знаеш какво гледаш. Нали, не е просто да отидеш и да видиш една табела и да се опиташ. Като това нещо, ако е добавено, ако е надградено, се добавя на реалност, може да има там просто една табела с QR код, който вече не е нужно да се слагат мобилни приложения за телефоните, защото хората вече са включени, нали, свали това приложение, свали това. AI вече позволява да е веб-базиран. Други думи, само с камерата на телефона сканирате един QR код, да го разпознава и важно тук е разстановка на картата, както и също се добавя. Много интересно, много приложимо е
в културата, в туризма, в бизнеса, в обучението. Казваме нещо за обучение. Обучението е много полезно, защото реално погледно може да караш човек по безопасен начин в най-различни сценарии. Може да се като започнем с така наречените меки умения в сферата на туризма, да се могат да се случават колкото на определени стандарти, начин на работа, за хотел и както има в този бизнес. Нали? След това не е нужно да го пращаш човека на обучение, което струва много пари. След да учва се на реално се минава какви са стандартите, има housekeeping, къде какво как трябва да направи. След това вече като колеги изгрима как се реагира на ситуация с и минава на различна част, която може да се направи да е интерактивно, различни караме човека в дадена ситуация и как би реагирал в тази ситуация. И той има избор, нали? И на база на своя избор, ситуацията се развива по различен начин, сценария се промени. И може да ескалира, може да се подобри и така нататък, което е учена чрез правене, което е изключително бързо. Освен това, ако видите, нали, че някой нещо липсва и не е разбрал съвсем, не е нужно да го праща пак на курс, давате ми човек, праща се съседната стая за да се квалифицира. Така, като естествено технологии позволяват, нали, аз го казвам малко по-семпло, но може да се следи абсолютно представянето на всеки един участник. Къде, как се справя, включително има вариант за да или следяне на очите, да се види къде му е насочено вниманието, зависи от ситуацията. Защото има, ние не сме правили това, обаче общата имаше и много интересен за тази техника. И те използват дигиталната реалност за пресъздаване на ситуации с обир, как трябва да се действа в обир, защото трябва да се защити. И общо има определен протокол, как трябва да се действа. Този протокол, като сложи човек очилата, той реално наистина се чувства в ситуацията. И когато той изключително с очилата малко забравя човек, той сложи пистолета на главата и за първоначалния стрес изживява вътре в безопасната среда на очилата. След това вече преминаваш един път, два пъти или три пъти протокола за действие в такива ситуации и когато на тази кожа, ако се случи нещо подобно, хората са много по-подготвени как точно да реагират, първоначалния да стресът в колко се пъти, нали, примерно, е преминал един път, сложиш втори път и така да го преживееш. И в отделно следенето на очите на вниманието и така нататък бъдат много интересни и важни данни, които вече учителите могат да използват за подобряване на качеството на обучението. 360 градусови телескопи, те са от 10-15 години в това. И сега покрай пандемията малко надградихме неща. Вече тези метални телескопи може да бъде 60 градусова среда от даден магазин, ако е подреден по състояние начин. Или може да е генерирана такава среда с различни продукти. Човек може да влезе да потисне в дадения продукт и да информация за него. Човек може да праща до почтата, си напазаруват включително някакви неща, като направите такава възможност, малко като Skype или като този тип. Ако имаш нужда от консултант, може да се запазиш част с консултант и от този 360 градусов този консултант излиза на екранче и си не жива връзка и той може да каже тук има това или това е добро, това не е добро. Този процес добре се в графиката. Въпроси, сигурен съм, че много от зрителите се интересуват за колко струва разработването на тия интересни неща. Интересно, благодаря за въпрос. Много моля, знам, че е трудно. От 5000 Може да се въпрос. Зависи. Поискайте. да бъде продължително. И ефекти. И колко като време, срок. Да, така е. Тоест, виж как позволява да кажеш
нещо. Не, кажи някакъв си. Да, няма да отивам към сериозните случаи, обаче едно примерно представяне на дестинация. Да речем, порядъка на 30-50 хиляди лева, с различни... Това си ти да разсъдим. Аналогичен случай, най-добре са колеги, които те правят някакви подобни неща, които обаче са значително по-прости. Защото ние, това, което виждаме като разлика с наши колеги, е, че ние се задълбаваме в съдържанието от една точка на една история, да разкажем нещата прекалено и така нататък. Повечето колеги идват от технологичната сфера и те или с видео се занимават, или примерно и така нататък. Това правят и живяване. Само че много подценяват тази част. Сега трябва тези колеги в Субери, бяха направили интересно, да се събором наистина на красиви места. 360 градуса или трябваше се че някакви красиви места. И те обаче направили доста семпло, тук там казват по една-две думи, нали, ще видите жирафите, ще видите интереси и така. И това нещо после ми изпратиха оферта, започва от 50 000 евро. Без разходи за командировка и така. Нашия пазар се заменя с европейския пазар, не мога да цяло. От гледна точка се използва скъпа техника, използват се множество софтуери, да речем. Ако трябва да направите едно обикновено видео, с един премиер, да речем, може да смея с един софтуер. Тук имаше 4-5 софтуера, които са единмесечно лицензи, така нататък. Се използват за да стигнеш до премиер. И другото, което е машините, с които се работи, защото обикновено е рядко, защото правим такива обикновени видеа и е рядко, нали, вече не е чак така, рядко само да правиш нещо с 4К. Тук работим с 8К. И машините за това нещо, за да могат да поддържат дълговото този тип съдържание, трябва да се доста. Както и да е, но започва такъв тип изживяване, може да е отношение на дестинация. За пълноценно да речем да представим 12-13 обекта, различни културни обекти. Но иначе има решение от около 5-10 хиляди лева нагоре. Където се даваме в порядка на Значи, тук по отношение на PR-а, това, което препоръчваме е да е повече от 10-12 години. Сега, обикновено, когато е свързано с различни продукти, обаче ако е за дестинация, примерно, и има вече това типа приложение. Едното е, ако дойдат хората в туристически информационен център, и там имат вече време и разглеждат примерно 10-15 минути и стават много да видят някакви включително судени и така нататък. И другото, когато са на изложение, отиват на общината да се презентира някакви изложения или там дадената компания и за тях там не е окей, човек да седне 15 минути да седи. Това правим такива 3-минутни изложения, кратки версии, които човек да може да бързо да се запознае, да види, да усети, да се направят разговора, много често хората бързат и така. Така че това говорим тук за двуязична версия, защото тук при PR не можеш да направиш свой субтитър. Всъщност има вариант с неопределени софтуери, обаче ти кое да гледаш, нали, средата или служителите, а пък ако се прави по обикновения начин, служителите са фиксирани тук и ти да видиш. Те се остават. И това да правим доплаш, нали, студии, професионални лекtori и така нататък. Това нещо се прави, се прави на български, на английски. Примерно в Варна музея да има и на немски и на руски, да бъде първо така. Всичко това зависи от... Благодаря, браво, много